В най-малката възрастова група момичета младша Старозагорският тим завърши трети отборно. Индивидуално четвърта е Йоана Йовчева, пета Ани Недева. При момичета старша възраст Старозагорки спечелиха отборната на превара. Също първи са и девойките младша възраст. В индивидуалните класирания се отличиха Деница Маркова с сребърен медал и Кристина Василева с бронзов медал при момичетата старша. Стефани Владева е с бронз при девойките младша възраст. Голяма е радостта на най-малките, които са 6 и 8 годишни, че са класирани за финалите. Справяха се чудесно. На трето място са, но това за тях е успех, защото са много малки, дори някои са дебютантки. При момичета старша там си имаме вече много добро ядро от гимнастички, които наистина този път демонстрираха така много добра подготовка. Деница Маркова и Кристина Василева са с сребърен и бронзов медал в многобоя. И при девойки младша, последния трети отбор, Стефани Владева се изяви като бронзова медалистка. И наистина трите отбора заминаваме за републиканско, което е чудесно за нашия клуб. През месец май Старозагорки ще участват на Купа България във Варна, а през юни са финалите на държавното първенство в София.